Само ако може леко с мрежата, че съм вкарала телефона. Жълто изпълнява. Не знам го. Кедос. Ще ме припада. Но не ли по така? Стиляем, стелим на мира. Искай, Петю! И к ним, бе! Искай, Петю! Браво! Удар! Терза! Браво! Айбе, дач! Където си го ставя? Не,
И ние бяхме на лекузи, мама. Кога е било това? Кога е било това? Браво, Макса! Браво, Макса! Браво, Ваня! Сигурно. Махни тя една врата от там, бе, съдията. Виж къде е вратата. Давай. Ей, засада. Сега тръгва, искай, искай! Ето искай! Ръката, ръката искай! Дигни ръката! Хайде, хвали! Хайде! Yeah.
Сега влизай ви на ви. Давай. Сам бе, влизай. Ари бе, Искай, дигай ръката. Дигай ръката. Видя ли сега трябва да пърна? Бързо. Браво, камба, айди, камба, браво. Браво, камба. Ставай. Алко. Ето, айди, вижте такта, бе. Вижте такта, ставай, бе. Отивай там, бързо, бе. Хваща ли? Браво! А сега не стига там, бе. Браво! Дай ли ка? Прада лъжи толкова. Ей, много не. Ситрай! Искай. Браво. На гърба тя. Няма никой. Вратар! Браво, Тело, браво. Я отивай, бе! Тук е някой да дуе. Браво! Айде физи сам си! Тръгвай! Айде се не търси място! Дай на тесни ухаба! Петю, ешки, Петю! Аня, седе, движи се! Браво! Дърпа ти ми мрежат. Засада.
Ето хубаво, ама наистина дай. За сада. Браво! Бързи са много. Ето 17-та. Скромно ради път си. Удар! Ай, по-рано трябваше! Леко, леко. Тръгвай, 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 Дай, дай, дай! На бедач! Браво, Васко, браво! Ето, тръгвай, тръгвай! А се не е засадата, а се не е. Браво! Махай! Седна! Браво! Браво, Любе! Ух! Ти сте влизна? Давай, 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 дай се, дай се, дай ти. Малък, може ли да ни буташ навътре мрежата? И аз съм да гледам, да? Добре, да гледайте, всички от всякъде се вижда.
После го гледайте в YouTube, де ще го кача. Да, Даниела Антонова. Кой? Даниела Антонова. Айде, бе, един стего, бе! Ползат, ползат! Не да те да ползат. Внимай, Саша! Тръгвай напред, тръгвай! Ти не се пази! Абе, стопката гледаме, не дей не се въртиш, бе! Ей! Как иска? Саша, гледай топката, обче! Саша, не гледай да плъшка с човека, а топката да бери. Чуваш ли, бе? 25-ка, ясно. И вчера сте бил. Вратаря се похвали. Голям вратаря, бе. Голям вратаря, бе. 2010-та си нашия, майка му и баща му Златан. Иго, бе. Взели се хвали. Ваше 2010-та ли? Да. Не, бе, има предвид, че дали се е върнал. Е, нали 2010-та? Да, те са 2010-та. Саша, влизай навътре! Искай, искай, Петя! Хайде, хайде, Заси! Петя, викай, искай! Ива, за тебе! Здравей! С хора, хайде! До него, до него, до него! Добре! Утре! Не трябва това! Браво, Иванка! Фанил!
Какво снимам? Хайде, пробвайте! Браво! Хващай! Ей, насилно.
Ми трябва да свират вече. 31 стана. Аз по-рано почнах да снимам.